Здравейте, съм Моралец и днес ще играем отново Drift Max. И аз ще ти кажа. И днешният гост е Марти БГ, но той сега не може да говори. Понеже тук прави едно нещо. И така, доста пари събрахме. Почти 7000. Така, направихме 9847 пари. И така, ако чувате просто, не слушайте. Да направим добри дрифтове. Да. И така. Още не съм пристигнал до това, но... Да. Обаче няма веднага да мога да кача този клип. Всъщност да, ще го кача. И тук ще видя всичко възможно сега или после да кача този клип. И така, сега на следващото ще играем на друг мап, където има сняг. Не бе, още не е приключила и сега ще приключи. И така, приключихме. Пак 9000. И така, колко време остава? 4 минути. Добре. Ето тук ми е по-голям рекорда 116 000, а на това е 1200. Значи, ако правите добри дрифтове и това така, може да споделите пари. Така. Само да се бутне така. Да, ако чувате какво прототипните, така. И първата обиколка я направихме. Сега остава втората. Понеже този клип няма да е дълъг, след тази обиколка, и това е последната обиколка и клипа ще свърши. Да. Готини дрифтове! Ей, този дрифт беше прекален. И така.
21 000 точки. Изпуснахме. О, не. Тата близо. Изпускаме точките. Магазина за гуми за близки две гуми. Така, приключва. Една бърза и И една така. такава зимна. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ще правя повече после. Това беше всичко от мене и до скоро. До скоро,